Здравейте, хора! Днес ще говорим за тази, как да я нарека, смотана група в устата. Първо, не си ли замисляте вие тъпи тинейджъри, които са админи на тази страница, че малки деца имат фейсбук профили и всеки в света гледа различни Спайдермен и различни Спайдермен там са някакви пажни кръвта спирала в устата на унази котка ли какво е как да стане. Значи, ако ще правите нещо, правете го като хората, защото примерно сега след няколко години вашето дете си направи фейсбук профил и нали влиза и казва: мама, аз ще си пусна да гледам в устата, защото е много яко и някакви такива. Това просто не е реално. Така се замислете малко какво правите, защото това е супер тъпо и премахнете тази група. Да. Бехемоти.